Здравейте, приятели! Позволете ми с това видео да ви се представя и защо всъщност правя този канал с видеа. Казвам се Ангел и съм роден през далечната 1980 година в град Хасково, България. Израснал съм без баща, поради една или друга причина. Бях бунтар по природа. Голям бунтар. Но интересното беше, че много ми вървеше математиката. Дори през 1994 година спечелих второ место на националните математически олимпиади. След завършване на средното си образование спечелих стипендия за чуждестранно обучение в Солунския университет Аристотел. И там, изучавайки икономика, започнах да разбирам някои неща за живота. Като, например, защо в дебелите книги пишеше едно, а в живота се случваше друго. Или много малка част от това, което трябваше да се случи, според дебелите книги. Няма да забравя думите на моята супервайзорка, професор Олга Яковидо, която веднъж сподели с нас студентите следното. Аз бих се почувствала много по-щастлива сега, ако имах своя собствена ферма и пасях овце, вместо да преподавам в университета. Но поради заплатата съм тук. Сигурен съм, че тя не е единствената, която е в подобно положение. И моят въпрос е, защо ние хората сме поставили парите в центъра на нашия живот? Защо не се върти нашият живот около нас, взаимоотношенията с другите, около природата, от която произлизаме и при която ще отидем? Какво сме си мислили, какво си мислим, че правим, какво си мислим, че ще стане с нас, когато бягаме след парите? Всеки дневно, целогодишно, през целия си живот. Ето, тези въпроси ми изникнаха за първи път като студент. И в последствие, житейският ми живот, особено през 2020 година, когато за малко не се отидох от този свят поради COVID, и започнах да чета ужасно много книги на много доктори и научни изследователи по хранене, генетика, кръвни групи и взаимоотношенията между тях и хората. Тогава разбрах, че аз мога да променя това с моя живот. Аз мога да направя така, че да се освободя от всички обременености на съвременния начин на живот. Впоследствие го направих. Трудно е. Не казвам, че е лесно. Изисква се воля, упоритост и време, но не е невъзможно. Когато искаш нещо, ще го направиш със сигурност. Гарантирам. Ти нямаш нужда от цигара, за да се успокоиш. Или ако си тинейджър, нямаш нужда да се напушиш с трева и да изпиеш 1 тон алкохол, за да си прекараш добре с приятелите си вечерта. Не. Напротив, всичко това води до регресия на твоя живот, а не до прогресия. Начинът, по който го направих, ще го опиша в всички тези видеа. И вие можете спокойно да направите същото. Гарантирам ви. Време е да се промениш.
Не мислиш ли?